Здравейте, прекрасни, и добре дошли в моят YouTube канал! Така, казвам се Ванеса, или накратко Еси, и добре дошли в Есис Book World. Тук ще си говорим, разбира се, за книги. Ще ви потопя в моя книжен свят, където книгите ме оставят без думи, отнемат цялото ми свободно време, включително и времето за сън, където се влюбвам в най-различни герои и светове, летя от страница на страница и преживявам най-хубавите неща, които човек може да преживее докато чете. Ще си говорим за книги от еротичните жанрове. Въобще не ме е срам да си го призная. Знам, че много хора ги харесват и се надявам и ти да си част от тях. Също така, разбира се, и любовните сладки романчета, криминални романи и накъде, разбира се, без фентази. Така че ще има много различни видеа, общи ревюта с мои приятелки на книги, които сме чели заедно, най-различни предизвикателства и какво ли още не. Можете да очаквате изключително много в моя канал. Нямам търпение заедно да изследваме различните светове на книгите. Очаквайте съвсем скоро нови видеа. До скоро!